Ще докараме такива камъни, правим се. Ще докараме такива камъни, няма страшно. Всяко го накараш да просто не направо. Не знам колко е. Няма страшно, когато си правиш чупа за пишо. Това ще остава за други чай, 20 лева облизна. За полуше, бе, не бе, моля да се бе. Аз съм представя. Други път да дойдеш. Магазина това, няма се оправдаваш. Ти поръв? Не, този магазин има да ни приготвя неща за нас. Там долу влиза ли си в работилница? Колко е далеч? Си идвал. Ходи ли? Кучеш. Трябва да идваш по-често там, събота и неделя. Аз ти казах, че сега не може. Да, може да сега. И това е. Последния път заварях това му да прави димоход, допълнително. Айде, си шабо. Помня, който пише едно. Кой е време са? Абе, свали му оксидация, да тък му беше красив хубав. Няма оксидация. Тя без да му свали да го намокна. това между другото е боя. Какво да е? Тук го си гледаш колко си. Я гледам. Чак се загледаме. Че го намокна поне малко. Камъни. Добре се, чакай се. Бигни ли? Бей, чакай се пари. Бигнете ли? Лек се гледате? Не. Аз ти го правя да гледам. Бигнете ли хора? Да минем специално чували по слушаща Да напалят то. Да желая да върви по цялата този. Спираме те ракията. Чували му. Спираш, тя свърши. Тя свърши. Не брат. Имаме малко бира. Аз съм човек, с бира най-хубаво се точи. Добре, право го е. Но още много хляб е. Хубаво беше, че си направо го омаскари. Знам, що аз обаче се точа на сегменти такива криминаци. Що се е сериозно са? Сериозен с переключен. Почнето си е медитация. Да, Значи хващаш го на дърдова, започваш да караш. обаче пречи ти облегалката на стола отзад. Защото не може да го изтегнеш. Да. Трябва да го караш по камъка, да го стигнеш да Обаче с вода отнема по-качествено. с вода. Не. Газ ако има. Аз накисвам мъчето вкъщи, като го преточвам да му правя сос, накисвам го, като съберем горе по бук, избърсвам с парцала, нали, изтискам водата и пак и оставям, нали, да има малко вода. Гледам, че доста хора не додаха. Което не е хубаво. Аз пък гледам, че много хора дойдоха. Има и други хора, дето не дойдоха. Кой още бе? Скорчето. Големият човек го няма. Точно. Чакай, да. Трошката го няма. Да не кажеш. То големия как се казваше? Бедров, Борис Бедров. Няма да си. Как се казва? Борис Бедров. Този с голата глава, смисъл, с шапката. Големият човек. Дето се тръгна с едно саксо или корса. Да. Да, Бедров. Борис Бедров. Дет с дялото са имат. Да. Борис Бедров. Ето човек искам да се видя с него да поговорим. Да, от Сарафово. Смисъл, много са. От Сарафово ли? Да, от Сарафово. Не знаех от Сарафово. Не, от Сарафово той каза, че... Аз го гледах снимките. Трябва да ходим на готвен.